Горещо балканско дерби от квалификациите на Лига Европа. Големия матч за Суперкупата на Европа между Байерн и Севиля и един страхотен баскетболен сблъсък от плейофите на NBA. Всичко това ни дава повод за среща с новини, статистики и прогнози сега. Време е за специално издание на трите матча в средата на седмицата. В следващите месеци ще има още много, ама много бонус епизоди, а това естествено значи повече матчове, повече прогнози и, разбира се, повече награди за вас. Аз съм Деян, да започваме! Стартираме с едно балканско дерби от третия кръг на квалификациите в Лига Европа. В Истанбул, Галатасарай приема Хайдук Сплит в един от матчата, в които най-ясно ще се усети липсата на привърженици по трибуните. И все пак, два отбора с традиции в тази част на света ще се опитат да стигнат до плейофите за класиране в груповата фаза на Лига Европа и емоциите гарантирано ще са високи. Галатасарай завърши едва 6-ти миналия сезон, но само преди 10-тина дни стартира новия шампионат с далеч по-високи амбиции както у дома, така и в Европа. Отборът на легендата Фатих Терим спечели с 3-1 срещу Газиентеп и с 2-0 като гост на шампиона Истанбул Башакшехир. А в Лига Европа първата жертва на пътя на Чимбом беше Нефчи Баку. В състава на Галатасарай личат имената на хора като Арда Туран, Радамел Фалкао, който вече има 3 гола от началото на младия сезон, Райан Бабел, Фернандо Муслера и Софиан Фегули. Гостите от Хърватия са аутсайдер в тази двойка, която знаете по регламент ще излучи победител в един матч. Българската връзка в Хайдук е ясна. Националният защитник Кристиан Димитров, който беше привлечен от Ботев Пловдив, помните добре, той игра и в 4-те мача на Хайдук от новия сезон в хърватското първенство. Българинът записа пълни 90 минути веднъж, два пъти се появи от резервната скамейка и веднъж беше сменен след почивката. Той обаче така и не се появи в игра при победата в предишния кръг от квалификациите за Лига Европа на Хайдук срещу македонския Ренова, където Хайдук спечели с 1-0 в гостуване, а според местните медии, точно около Кристиан Димитров е една от дилемите за треньора на Хайдук Хари Вукас. Освен Димитров, другите чужденци на хърватския тим от Хайдук идват от Чехия, Босна, Унгария, Македония, Гърция, Бразилия и, забележете, Ливан. Абсолютният фаворит в този матч е Галатасарай. Победа за турците оценена на 1.55. Победата за Хайдук Сплит би донесла коефициент 6. Хайдук бележи неизменно в последните си 7 гостувания във всички турнири и играе като цяло доста успешно далеч от дома напоследък. Това са обаче факти и статистика. Овър над 2 гола и половина, например, е оценен на 1.80 и вероятно доста примамлив за мнозина. Но моята топ прогноза е, че намиращия се в отлична форма Галатасарай ще бие при това с хендикап. Победа с 2 гола разлика за домакините е на коефициент 2.45 и вече доволно си потривам ръцете. Матч за трофей. Кралят на Европа и носител на шампионската лига Байерн Мюнхен се изправя срещу победителя в Лига Европа Севиля. Двата отбора ще спорят за престижния трофей, за Суперкупата на Европа в двубой, който ще се изиграе в Будапеща. На Пушкаш арена Байерн се готви за поредната си футболна лекция, след като хората на Ханс Дитер Флик откриха сезона в Бундеслигата с нов побой, груб и брутален над съперник. Месец след като вкараха 8 гола на Барселона в Шампионската лига, сега могъщите баварци биха с 8-0 Шалке и изглежда влиза в новия сезон в същата стара позната форма. Севиля на Лопетеги от своя страна още не е започнал участието си в Испанската Ла Лига и ще има тежката задача да устои на мощта на Байерн. Германският доминант, знаете, се раздели с Тиаго Алкантара, който вече заигра за Ливърпул, но се подсили сериозно с мисъл за бъдещето. Освен Лерой Сане от Ман Сити, бяха взети вратаря на Шалки Александър Нювел и младият централен защитник от ПСЖ Куаси. Севиля също имаше своите активности до момента на трансферния пазар. Напуснаха Евер Банега и Серхио Регилон, а бяха привлечени хора като Иван Ракитич от Барселона, Оскар от Реал Мадрид и Маркос Акуня от Спортинг Лисабон. Севиля и Байерн са се срещали само веднъж, когато през сезон 2017-2018 в Шампионската лига играха на четвърт финал. Тогава Байерн записа първа победа за немския отбор в Севиля и след 2-1 навън и 0-0 в реванша се класира за полуфиналите. Севиля наистина е един симпатичен отбор за мен и има своите шансове, особено в подобни матчове, които да, носят престиж, но все пак нямат тежестта на истински голям финал. И все пак, коефициент от 7.75 за испанците показва точно и ясно какво чудовище е Байерн и в очите на букмейкерите. Победа за европейските шампиони е оценена на едва 1.35, а моите идеи за прогнози за този матч са две конкретни.
Байерн да победи и двата отбора да отбележат гол в мача е на 2.40 и е нещо, в което вярвам. А на сходен коефициент бих пробвал да хвана и по-висок хендикап победа с 3 гола разлика. Хендикап минус 2 за Байерн на 2.45 в момент, в който Байерн, като започне да вкарва, знаете, понякога просто забравя да спре. За мнозина в България плейофите в NBA и прогнозите там са все още екзотика. За мен обаче това е любимото време от годината и най-вече възможност за богат урожай, ако ме разбирате правилно. Представя ви матч в нощта на четвъртък срещу петък, който среща финалистите в източната конференция – Майами и Бостън. Двата тима стигнаха по различен път до това да определят шампиона на конференцията и евентуален финалист. А до момента резултатът в серията е 2-1 победи за Хит срещу Селтикс. Знаете, играе се до 4 победи. Майами има едва 2 загуби от началото на плейофите след 4-0 над Индиана и 4-1 над фаворизирания тим на Милуоки. Бостън пък с лекота премаза Филаделфия на старта, но после имаше нужда от 7 мача, за да елиминира миналогодишния шампион Торонто. При 2-1 и матч номер 4 говорим за матч с фундаментално значение за развоя на цялата серия. И докато изглежда, че Лейкърс на запад вероятно ще стигнат бързо до финал на NBA, то въпросът е дали ще видим класически финал от легендарното съперничество Лейкърс-Бостън или пък среща на Леброн срещу бившия му тим Майами. Хит поведе с 2-0 срещу Бостън и продължи да прави прекрасен сезон, който изненадва всички, освен може би хората в самия отбор. Джимми Бътлър е абсолютният лидер, Горан Драгич е реализатор и хладен разум, а защитата, сърцето на Бам Адебайо и стрелбата най-вече на Дънкан Робинсън и Тайлър Хиро направиха Майами може би най-балансирано играещия тим от четирите борещи се за титлата. От своя страна Бостън вече има върнане се от контузия в глезен на Гордан Хейвард на разположение. Но ще бъде воден отново, разбира се, този тим от младите крила Джейсън Тейтъм и Джейлън Браун и опитния гард Кембъл Уокър. Всички матчове от подновяването на редовния сезон насам се играят специално създадения балон в Орландо, където освен публика, разбира се, липсва и фактора домакинско предимство. При победа за Майами отборът на Ерик Сполстра ще е на само един успех от финал на NBA през този сезон, докато Бостън, разбира се, ще търси изравняване на резултата при 2-2 и евентуално обрат. Сега. Тук вариантите са много, но няма да ви обърквам. Даже няма да ви разказвам за различните хендикапи, които са налични, защото има две прекрасни възможности за мен в този матч. Победата за Майами е оценена на 2.35, а това Бостън да спечели на 1.65. Без хендикап, просто победител. Естествено това включва възможността това да бъде резултата и след продължение. По-важното е, този матч ще бъде касапница. И двата отбора са сравнително равни като сила, така че си мисля, че победата ще отиде за отбора с по-добра психика, а това е силната страна на Майами. 2.35 за победа на Хит си е направо подарък тук. А втората ми прогноза е за общия сбор от точки в матча. От трите матча до тук в серията, само веднъж не беше мината границата от 210 точки. А коефициент от 1.95 да видим повече от 210 точки като сбор от двата отбора ми се струва почти сигурно. Начален бонус 200 лева от FBET. Тръпката е навсякъде. Време е за играта ни с награди. Отново петима от вас, които познават знаците в една класическа права колонка, едно хикс или две, ще си спечелят нещо повече от емоциите от трите мача. Ако разбирачите с точни прогнози 3 от 3 са повече от 5, първите трима изтеглени на случайен принцип печелят 50 лева фрибет. Четвъртият си тръгва с футболна топка, а петият взима подаръчен пакет, специално подготвен от FBET. За да участвате в играта с наградите е важно да сте над 18 години, да споделите прогнозите си преди началото на първи от трите мача и да го направите в коментар под видеото с играта в официалната страница на FBET във Facebook. Само коментарите там могат да ви донесат награди, а аз ще опитам да ви помогна с моите прогнози. Галатасарай Хайдук Сплит – единица. Байерн Севиля – единица. Майами Хит Бостън Селтикс – победа за Майами. Това от мен за сега. Желая ви успех, здраве, късмет, победи за любимите отбори. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро, още в петък, за да обърнем внимание на най-добрите матчове от тиража за идния уикенд. Тръпката навсякъде и до скоро! Начален бонус 200 лева от FBET. Тръпката е навсякъде.